Здравейте, уважаеми зрители! Не знам дали сте се замислили дали сигурността може да се управлява в този несигурен свят, в който живеем. За това ще говорим в следващите 45 минути. В студиото съм с един компетентен събеседник. Добре дошъл на полковник Николай Марков. Привет! Видях някъде в печата, че го наричат рицар на истината. Аз съм склонен също да му вярвам, защото има 4 деца. И ако не говори истината, просто ще навреди на децата си. Иначе е експерт в сигурността, преподавател в Нов български университет, магистърски степен в Национален военен университет, офицер в системата за национална сигурност, води курсове академични, свързани с разузнаване, контрразузнаване, противодействие на организирана престъпност. Завършил и магистърска степен по право, автор на множество публикации, гост на редица предавания, събиращ десетки, а някъде и стотици хиляди гледания в YouTube. Тоест, ползва се с доверието на аудиторията. Хайде, нека започнем от това. Управлява ли се сигурността? Ами всичко, което има смисъл на широка сигурност, с което понятие хората, които имат експертиза, са запознати, влизат почти всички дейности, които касаят държавата. Така че ако не се управлява държавата, може да приемем, че и сигурността не се управлява. Това личностно усещане ли е за сигурността или обществено? Вижте, обществото под сигурност най-често разбират гражданска сигурност. Това, което ги касае тях, битови престъпления, неща, от които страдат пряко семействата им, собствеността им и така нататък. Що се отнася до националната сигурност, там нещата са малко по-особени. Мисля, че малко граждани все още имат така култура да разбират какво означава. И да разбират, че как се управлява и как се охранява тази сигурност. Първо, значението, разбира се. Но те не са и длъжни. Гражданите ги знаят тези неща. По-скоро имам някаква, да кажем, градивна критика към експертизата в тая посока. Хората, които са експерти, които представляват публична, които имат публична власт да извършат тия неща. И в крайна сметка създават едно усещане в гражданите за несигурност, което в никакъв случай аз лично не мога да толерирам. Добре, смехотворно беше днешното поведение на българския парламент, който гласува за секретените военни оръжия или помощи, които даваме на Украина. В същия момент беше казано, че и руското разузнаване, и американското разузнаване, и украинския посланник ги е публикувал и ги знаят. Засекретени са от народните избранници. И ги гласуваха заедно с решение, че в други случаи Министерския съвет ще решава какво ще изпращаме. Даже няма да питат Народното събрание. Това не нарушава ли системата за сигурност? Не, в никакъв случай не го нарушава. Не я нарушава. Идеята тук е, че инертността в административните органи и бюрократичните е много голяма. Всъщност, имайки предвид заявките, които те правят, примерно президентска институция, парламент, Министерски съвет и почти всички, Министерство на отбраната дори, има, заявявайки, че те са демократизирани вече институции, на практика проявяват един бивш характер, нека така да се изразя меко казано, на тази държава, която всъщност не дължи отговорите на гражданите си. А имайки предвид, че в демокрацията основните субекти в една държава са гражданите, данъкоплатците. Защото тези оръжия всъщност са техни. Те не са на властта. Те не са на президента, не са на депутатите. Нито са на министрите. Те са на всеки гражданин, който ходи по улицата, защото той ги е платил. Ако не е той, баща му, дядо му и така нататък.
Или пък ще ги плащат децата. Или ще ги плащат деца, може и внуци за някои неща. Така че няма как едни да са платци, а други да са собственици. Няма логика в този процес. Добре, това и причината е... Кой просто, управлява държавата? Просто искам да довърша, защото това е много важно. За зрителите ви. Вие го разбирате, защото имате експертиза, но зрителите не. Това е причината, заради която почти всички държави в Европейски съюз, да не кажа всички, включително Съединените щати, всяка пратка, която изпращат, се публикува официално на сайта на тяхното Министерство на отбраната или на някоя институция, която извършва логистиката. С списък, с номенклатура, с всичко. Това не е тайно или секретно нещо. И не касае въобще изхода или развитието на войната в Украина. Какво изпращате като помощ? Тук нашите политици все още живеят в една стара, древна приказка, архаична. Те не могат като че ли да излязат от онова, от старата си кожа, от старото си възпитание, от старото си разбиране за държавност. И не разбират, че дължат обяснение на гражданите, най-малко като ги информират. Така че аз лично от експертна гледна точка не виждам никаква причина тези списъци с оръжие, които се изплащат и боеприпаси, разбира, да бъдат обявени публично, като вярвам, че това по никакъв начин не заплашва нито държавата, нито войната в Украина, която се води. Добре, в крайна сметка, кой управлява държавата? Парламента, правителството, мафията? Конституционната форма е парламентарна република. Но до тук трябва да спрем. Защото всъщност от така наречените промени 89-та до ден днешен никога тя не се е развила като парламентарна република. Не се е управлявала така. По-скоро тя има външен вид на парламентарна република, но на практика се управлява като министър-председателска република. Казано най-точно. Тоест цялата власт е концентрирана в лицето на един човек и парламента на практика е негова функция, на неговата воля, управленска воля. Така че, докато стигнем до демократична държава и не дай Боже, както се казва, да стигнем до парламентарна република, аз мисля, че трябва да мине още много дълга еволюция на общественото съзнание, както и на тези, които, разбира се, вземат такива публични постове. Не са още дорасли за тези неща. Да, нормално. Изпълнителната власт притежава целият ресурс на държавата и не е контролирана нито от парламента достатъчно, нито от съдебната власт. Но ролята на специалните пробити ли са нашите специални служби? Имам предвид, че сигурно имат роля в някои операции, които бяха и компрометиращи, и пропагандни, и политически. Да кажем, кой може да проникне, ако не специалните служби, в спалнята на министър-председателя, да му заснеме личното оръжие и ключетата в чекмеджето и парите? Кой може да му подслушва зайчарника? Кой може да му подслушва телефона и след това да го публикува? Или пък разговори пътуващи, в които са засегнати и чужди дипломати? Говоря се за Бойко Борисов, това, което беше извършено и остана неразследвано, остана непубликувано. Има само две възможности в нашата мила република. Единият начин е самите специални служби, защото никоя друга не би могла да проникне на това ниво. Не е възможно. Така както е изградена системата, не е възможно. Другото е да е поръчка на самия министър-председател. Заради някакъв друг интерес, който много малко хора схващат. Ако отхвърлим втората версия или станем по-малко вероятна, тогава нека да се спрем до нашите служби, които в частност, ако се осмисли добре какво направиха в крайна сметка, те извадиха едни неща, което доведоха до свалянето на премиера и те в никакъв случай не може да се каже, че бяха напълно компромати. Някой от тях, това, че не са доказани юридически, поради много обстоятелства и невъзможно да се направи на този етап, това не означава, че някои неща не са истина. Е, сега имаме пример с някакъв корупционен скандал в Европейския парламент.
отстранена една красавица от гръцко гражданство за това, че открили в апартамента и 400 000 евро. При нас 40 милиона бяха изтеглени от банка в турби. Знае се кой ги е изтеглил, знае се банката, от която са изтеглени и нищо. Ами у нас доста повече пари изчезнаха в интерес на истината и то от банки. Например, и 5 милиарда се губят. От държавната хазна се загубват за 7 дни. 8-9 милиарда изчезват. Така че у нас какво се случва в тази приказка, която живеем, бих не нарекал демократична приказка, това е друга тема. Нека обаче да отидем там, където нещата са малко по-различни. И основният инструмент за противодействие на този вид организирана престъпност, защото то е организирана престъпност, това, което казвате за госпожа Кайли, там нещата, основният инструмент е превенцията. И тя работи. Въобще Брюксел е изпълнен с средства, които касаят и инструменти, които касаят превенцията. Аз лично преди пандемията участвах в една научна конференция и то с участие на лица от Германия, които са в научната област. Още тогава те бяха публикували научни статии, в които корупцията беше елемент, сериозен елемент от техните изследвания, които бяха направили, и то касаеше Брюксел, самата сграда. Така че виждате, детекцията на тези проблеми бяха са много отдавна. Аз също доста години осветявам този проблем, който политически до сега беше скрит. За тази дама в някои среди, включително и в България, се знае от година и два месеца този проблем. Всъщност, проблема е детектиран преди, може би, около година и два месеца, между година и два месеца и година и половина назад. Считано от тогава до днес, всъщност, се взимаше политическо решение какво да се прави с нея. Дали да се изкарва истината така, каквато е, дали да се ползва като превенция да изкарат нея спрямо други лица, които има също такива на най-високи постове в бюрократичната машина на Брюксел, или действително да се започва разпитане по някакъв начин чрез процесуално-следствени действия, които да завършат евентуално с някаква наказателна санкция. На мен лично ми беше забавно да наблюдавам година и два месеца от моя гледна точка, защото аз тогава разбрах за именно тази жена, как се огъва, как се гъне и как се гърчи тази бюрократична политическа система на Брюксел. Мен това ме смущава като европеец. Много ме смущава. Да гледам тази немощ управленска и да гледам как те искат просто да се измъкнат от тази ситуация, която самите те са създали. Впрочем, не аз или вие сте причината за това, което се случва там. Но там се случват и много други лоши неща. И тази дама не е единствената. Тези неща трябва да се решат отвътре, не от нас, периферията. Замълча се за SMS-ите на... Много неща се замълчаха. Председателката за ваксините. И може би, как да ви кажа, може би и това се мисли. Как трябва да бъде решено, как трябва да бъде разплетено. Тя предлага служба да си създаде Европейската комисия за следене. Вижте, аз не ги разбирам така нещата. За мен лице е особено политическо, което предлага създаването на нови структури. Започвам да го наблюдавам с особен интерес това лице. Но в никакъв случай не го чувам какво казва. Има достатъчно служби, институции, контролни органи и така нататък. Още повече, че тук пред вас ви декларирам, че това се знаеше. Т.е. то беше усетено много отдавна в експертните среди. Тези хора, които се занимават с изследвания на тези корупционни скандали и особено прането на пари. Пране на пари, корупционни скандали все още са митове. Парите, изнесени от България, казват по офшорки над 50 милиарда. Около 200 милиарда пък по други канали, от всякакви нива. Имаше някакви 40 души от швейцарски банки информация. Разнася се в ДАНС, в прокуратурата, във вътрешно министерство. Замълча се за всичките. Колко може да са тези хора, които са изнесли
национален доход. Аз не говоря за фирмите, които чуждите, които работят на български терени и инвестират в чужбина. Говоря за отклонени по корупционни схеми средства. Тук имам само едно допълнение към това, което казвате. Не става въпрос само за национален доход. Става въпрос и за еврофондове. Тоест общо, онова, което е усвоено в кавички по този начин, действително представлява едно внушително число, което никъде не съществува в Европейския съюз. Такъв казус нито една държава няма. Знаете, че там за 10 000 евро се счита за особено голямо престъпление. Тук с 10 000 евро нашите политици, магистрати дори, да не казвам и на по-ниско ниво, дават вечери, обяди, забавляват се, такива тържества и така нататък. Така че ние все още се развиваме като източен тип държава, типа Азербайджан, нещо от този род. Действително, ние сме в най-тежкия корупционен скандал в България. Той е в момента тип латентна криза. Той е латентен. Това не означава, че не съществува. Все още не е осветен, все още не е излезъл на бял свят, но това не значи, че не се изследва и за него не се търсят решения как да се разплете. Също като в Брюксел. Защото при нас проблема ще удари и Брюксел много тежко. Има и лица, които са замесени оттам в България. Така че, колко човека ме питате? Около 300. Човека за всичките тези 30 години, около 30 години, са замесени в изнасянето на този капитал, ако го консолидираме, разбира се, като сума. Но в последните 12 години, по времето на Борисов, бяха ударени най-много еврофондове. Най-голямо количество пари бяха ударени точно по това управление. Да кажем, процентно около над 65% от тази сума обща беше ударена по това време. Знаете, че в комбинация или в някакви съюзи, полусъюзи и други, той беше подкрепен почти от всички. Тоест формата на този вид престъпление политическо беше подкрепен от почти всички политически субекти в България. И това е още по-голям проблем. Тоест съвината е много тежка и аз не съм сигурен, че политическата система ще издържи, ако бъде осветен целия казус. Това означава, вместо инвестиции 100%, инвестиции 20% и 80% изтекли. Вижте, ние нямаме закон. Общините. Ние нямаме закон, който да задължава лицата, които усвояват такъв тип средства, да правят реинвестиции. Това е един от големите пропуски на законодателя, може би умишлен. Предполагам, че умишлен. Казвам го, разбира се, като лично мнение. В повечето държави от Европейския съюз съществува такава юрисдикция, която задължава лицата, които усвояват публични капитали, да реинвестират определен процент в вътрешната икономика, като другите средства вече горниците могат да я разпределят както намерят за добре. България в това отношение е престъпен рай. Така е направил законодателя. И нека депутатите да не се правят на невинни, защото основното производната на справедливостта произлиза от закона. А след като в закона не съществуват определени неща, които допускат извършването на много тежко ощетяване на гражданите, означава, че народните ни представители не представляват народа, представляват определени лобистки кръгове, част от мафиотските структури в държавата. Добре, ма народните избранници, да, тези участващи в изпълнителната власт също. Расте ли политическия ни елит? На моменти ми изглежда непросветен, необразован. Учим студентите, например, какво означава управление. Управлението означава да поставиш цели, да планираш ресурси, финансови, трудови, природни, климатични, психологически и така нататък. Да организираш процес, да ръководиш този процес според направеното планиране и накрая да осъществиш контрол. Ако изпитам по тая тема народните представители или програмите, които вкарват политическите партии, плачевен ще е резултат.
Ами, естествено е да бъде такъв, защото образователният ценз, който имат нашите публични лица, които вземат такива постове, не само депутати, и в министерствата, образователният ценз е публичен техния. Може да видите, че те, никой няма компетенция такава. И е нормално, след като няма компетенция, ако проведете, да кажем, някакъв тест, да видите и да се убедите, че този човек нищо не разбира от управление. Аз няколко пъти и в няколко предавания засягам тая тема с управлението. Това е изключително важно нещо. Малко хора действително в България са, да кажем, са се докоснали до тази тема по същество. Не говорим за тангента на своето полет по някакъв начин. Така че логично е това, което казвате, да срещнете, да катастрофирате с това, което искате да направите някакъв тест с народните ни представители. Те нямат тия компетенции. Аз съм разгледал почти на всички ценза и така нататък. Открих двама, които, да кажем, някак индиректно са се докосвали до това нещо, но в никакви случаи не са в същността на тези процеси. А действително, те са лицата, които би трябвало да имат тези знания, особено тези, които са в изпълнителната власт. Говорим лица, които вземат длъжности в изпълнителната власт. Всякакви, включително министри, замминистри, началници на отдели и така нататък. Там положението е също много страшно. Има ли задкулисие в предлагането и издигането? Ето, преди няколко дни беше внесен кабинет на неврохирург, достоен и добър професионалист. Доколко организационно и управленски е грамотен, не мога да преценя. Но цял кабинет с хора, които от някого му бяха предложени. Този, който ги е предложил, очаква нещо да му се върне. Вижте, пак ви казвам, тази информация е публична. Не е нужно да разследваме тези неща. Денков, както и трима души още от хората около него, участват в фондация, която се финансира от Америка за България. Това е публична информация. Да, това е търговско дружество, настанено в биологически факултет. Така че... Лаборатория. Така че, който дава парите, той поръчва музиката. Знаете правилата на играта. Това българи не го измислил още много преди американски крак да стъпи в България. Така че... За това нормално... ли пътуват напоследък доста често до Съединените щати? Еми, вие виждате един Божанков, който отиде до Съединените щати, може би за първи път. Като се върна, все едно беше чипа му сменен. Там нещо се случи. Да, от паш, млад от паш човек, на Нинова. Да. Просто млад човек, който бързо се повлиява от височината на небостъргачите, може би Манхатън, някакви такива неща, то заради това всъщност има възрастовия ценз за президент. Заради това е сложен в Конституцията. Си търси нов полог. Защото ако този възрастов ценз, ако не съществува за президент, ще станат президенти лица, които нямат контрол над емоциите си, според мен. Но само го дам като пример. За мен той не е акцент на някакво изследване или на някакво внимание. И председател на ДПС беше в щатите. Но всеки, който отиде там, става действително различен човек някакси. Едно време си спомните, които отидат в Съветския съюз да се срещнат прегърнат с другаря Брежне, ставаха па други хора, такива по-различни. Така че времената се менят, както виждате. Обаче лицата, които упражняват публична в България, са едни и същи. А защо, какво е вашето обяснение, утвърдение посланник на Съединените щати ще дойде на пролет? Какво до тогава трябва да се свърши или тогава ще почне да се върши нещо? Вижте, трябва да разбирате добре как работи тяхната дипломатическа система. Тя не е като нашата. Не е копипейст на нашата, нито пък нашата е копипейст на тях. При тях посланника няма чак такива функции, които тук му се предават в публичното пространство. В общи линии той е приносител на някакви неща, указания да кажем или нещо, но в никакъв случай не е той, който ги ражда или който ги измисля. С други думи, американското посолство не е най-страшното нещо, което съществува в републиката и което би трябвало да се презира от всички, заради една или друга
обоснована или необоснована причина. Те са си класически бюрократи, посланниците на Съединените щати. Да, но той обеща при изслушването да намали руското влияние на Балканите, като основна задача на мандата. Предишната госпожа Мастафа какво обеща? Нали също? Сега, вижте, това с руското влияние, аз не знам тия хора действително нямат ли си работата, се занимават с това, им е основното нещо. Така го приемам, че хора, които си нямат работа, се занимават с това, което не им е работа. Ако действително Съединените щати имат някаква политика да помогнат на една приятелска държава като нашата, включително натовска, те може да го направят през всичките тези 18-19 години, които минаха. В нашата армия няма нищо американско до ден днешен, включително това, което е платено. Дет се казва, очила няма американски дадени. Те и сега имат възможност да го направят. Ако в нас виждат примерно политически съюзник или партньор, би трябвало и американските инвестиции да са на всеки ъгъл в България. По някакъв начин. И такива няма. Никой не ги вижда. Къде са тия инвестиции, които представляват им американската икономика? Говоря за структурни или някакви стратегически, не дай Боже да си мечтаем за такива. Няма и такива. Така че аз смятам, че това са безработни хора, след като не се занимават с тези неща, които ви казах, от военна или от политическа или икономическа гледна точка, и се занимават с едно нещо, което може да се занимават още 200 години. Защото ние в крайна сметка на източната граница имаме руснаци. Нямаме китайци. Ние граничим с Русия териториално. България е освободена от руснаци. Тук са костите на всички руски войни, на всеки метър, включително и в София. Нормално да имаме някакво отношение към тази държава и към този народ. И то е човешко отношение, цивилизационно отношение. Това, че сме направили политически избор друг, не може да ни превръща в физически врагове на всички останали в историческото ни време, което сме минали. И аз смятам, че американското посолство не трябва да се поддава толкова много на влияние на наши такива кресливи лумпени уличници, които им внушават всякакви такива болни мозъци, които по някакъв начин ходят в посолство и се занимават с несъществени неща. Те не подпомагат развитието икономическото на България, примерно военния стабилитет или нещо друго, а изцяло се занимават с интриги, доносничества, кой какъв е, кой що е, какви черни печати, как ще преследваме тук българи, които имат симпатия към руснаци, ще ги уволняваме от работа, ще ги съдим и така нататък, което всъщност за мен представлява едно разделение на нацията, много тежко разделение на нацията, което противоречи на демократичните принципи, на това, което те изповядват. И това е един много сериозен проблем, който те не разбират като че ли. Те не разбират, не го разбира и българския парламент обаче. Ето, в началото на седмицата Андрей Райчев ми гостува, каза, удивително е, че 60% от българите, над 60%, имаха категорично мнение по ветото срещу Македония. Mm-hmm. Парламентът взе друго решение, беше излъган или подведен, или купен, и нищо не се случи. Сега е такова разделението по отношение на войната в Украина. Защото войната не е в Украина. Войната е на територията на Европа. И на света. И в Африка се провежда. Той папата да. Доста отдавна каза, че Третата световна война е в ход. Добре, кой стои зад българските управляващи? Казваше, че стоят мафиоти, богати. В последната си мандат Бойко Борисов посегна на Васил Бошков, на Баневи, на Бобокови, такива българи, които бяха преуспяли в годините на прехода. Посегна на какво? На тях или на бизнеса им? На бизнеса им. Защото ако посегнал на тях, те трябва да са в затвора. А те не са. Да. Но бизнесът им е в ръцете на други хора. Спомните ли си, че закона че парламента и във връзка с Бошков хазарта беше прекратен в България? Сега не върви ли по всяка телевизия реклама на FBET и на още няколко неща, хазартни неща, и то само които са в ръцете на тези, които уж бяха
съдниците на Божков. Тоест, хазартният бизнес си мина в други ръце, на лица около самия Борисов, и които започнаха пак да го развиват същия този бизнес и същия грабеж да осъществят на българските граждани да ги лъжат. Да не говорим за какво причинява той на малолетните деца и непълнолетните. Това е много страшно. Това е престъпление, което се извършва по отношение на рекламите на хазартния бизнес. Аз от вашата трибуна искам да поздравя единствения орган, който се самосезира и взе отношение по случая, това е СЕМ. И в частност инициативата на госпожа Соня Момчилова, която първа и единствена в България подпое предприе някаква атака, мисля, че онзи ден, срещу това чудовищно нещо, което се случва. И какво приборихме всъщност? Кое приборихме? Божков ли, който си живее на свобода и в суперлукс? Или просто му взехме бизнес и го прехвърлихме на друг човек или на други хора? Също се отнася и за Баневи и за много други. Така че нека да бъдем коректни. Както виждате, ние какво си говорим в България и какво мисли Марк Рюте за нас, две различни неща, като имате предвид, че това, което казва Рюте, е по-вярното. Независимо дали ни на нас, дали това, да кажем, ни е приятно или неприятно да го чуваме. Видяхте ли тези кадри от Брюксел вчерашни? Да. С които той даде думата на Румен, да ви каже, и го потупа по рамото. Да. Снисхождение, липса на уважение. А какво трябва да уважава на Румен, Марк Рюте? Богатата президент, държава, президент която е една стои... суверенна държава. Вижте, президентите на суверенните държави се държат като президенти на суверенни държави. А не като гашници. Значи има разлика. Извинявайте, ама ако сравнявате българския президент с немския президент или с холандския или с датския, да ви нещо сте се объркали. Значи аз разбирам, че ние трябва да имаме себеуважение. Това е вярно. Трябва да го имаме. Но то трябва да бъде подкрепено с много други неща. А Марк Рюте знае какво се случва в България. Дори по време на дългогодишното управление на служебния кабинет, отговорността за което е в именно лицето Радев. Вие мислите, че те не знаят какво се случва по митници, в служби, в полиция, ГДБОП. Не знаят, примерно, трафика на хора, наркотиците и всичко останало, което върви. Те падат от Марс. Не е така. Всичко добре, се знае. Цялата акция Бяло беше до ниво, засмях се, като чух информацията от вътрешния министър, че са стигнали до 200 кг дрога, преди да се разпределя и продава на дребно, което било в много високо ниво на наркоразпространението. Кой отговаря за поведението и за добавената стойност към сигурността на господин Демерджиев като министър? Президент е Радев. Така ли? Да, по закон, цялото служебно. Няма служебно правителство. Има президент Радев. Няма такова нещо. Служебното правителство, знаете по конституция какви функции има. И те касаят изборния процес. Нищо друго. Всичко останало, което се случва, е отговорност на президента Радев. Лично. Това, че господин Демерджиев имитира, както предишните останали, вероятно манипулиран от вътрешни среди в МВР, това е друга тема. Първо беше обявено, давам ви експертна оценка, за да видите разликата от това, което се говори или това, което знае, което виждате. Първо беше обявена като акция срещу разпространението на наркотици. Така ли беше? Точно така. Така, само че мястото в стражите не касае разпространение на наркотици, а производство на наркотици. Това е съвсем друго нещо. Знаете, че организираните престъпни групи, които се занимават с производство, обикновено не се занимават с разпространение. Така че няма как да гониш разпространител, а да се занимаваш с производител. Второ, тази оранжерия, която се става дума, макар че не е точната дума, тя е сертифицирана от българските официални дати, има лиценз за производство на това нещо. При лиценз за производство на тази марихуана и други вещества, които има, вероятно за дупница за завода, с цел производство на лекарствени средства, семената се внасят по линия на Главна агенция Митници. Те се раздават от тях.
на тези производители. Контролните функции са диференцирани. Те се контролират, те лаборатории се знаят къде са. Има лица, които са назначени от 4 институции да ги контролират почти всяка седмица. Кое точно е разбито? Бихте ли ми обяснили? Кое? При положение, че българският народ видя една оранжерия, която е абсолютно лицензирана от българската официална държавна власт да прави това нещо. Демерджиев, кого иска да излъже? Мен, вас или българския народ? Президента кого иска да заблуди, че се бори с нещо? Рюте ли иска да го заблуди или някой друг? Рюте знае повече какво се случва в България, отколкото самия президент Радев. Защото имат изградена система да знаят какво се случва в България. Система. А нашата система? Нашата система. А нашото контрразузнаване? Ами, вижте, тяхната система е само информационна. Нашето контрразузнаване няма отношение към приятелски служби, особено когато те са с информационен характер. Те нямат някакви оперативни или други неща, които вършат тук. Те просто искат да знаят как са нещата от своя източник. За да им се налага да проверяват и ред други неща. Така че... И извадиха за мигрантите преди 3 месеца. По-важно е да се замисли нашия президент. По-важно да се мисли нашия президент знае ли какво се случва при положение, че той носи отговорността за всичко. Или не знае какво се случва и се е доверил на поредните, защото той се оказа доста доверчив. Сам го каза, ако забелязахте в публично пространство, че е много наивен. И да, той създаде, е така. Създаде една нова партия. Две. И след това каза, че са шмекери. Да, има и втора, която е създал. Сега и за тях ще каже също след някои седмици. Тя ли ще получи третия мандат? Вероятно. Вижте, да не получи, тя ще бъде играч, който е създаден структурно в изборния процес за определени неща. Така че... А твърденията на Зеленски, война до победа, защото войната се изтъква като причина за неудачите и проблемите на България, човечеството се върна назад. 120 хиляди загинали, казват от Европейския съюз. Десетки хиляди жертви на проституция, трудово робство, донорство, при това деца. Деца изчезват от Украина. Изчезват? 57 хиляди. Ужасна цифра. Кой както го разбира. За, примерно, европейските политически лидери и експертиза, тя не съществува. Това не съществува като проблем. Съществува проблем колко са убити, колко са ранени. Както виждате, подборно ни интересува, което нас ни касае. Останалите неща не са в интерес. Затова аз казвам, че това е дехуманизация. Обществена, социална и всякаква дехуманизация, която се извършва там. И отговорността, включително и нашата по отношение на този конфликт, трябва да обхваща абсолютно всички неща, които са следствие, които са производни на този конфликт. А не само и единствено онова, което някой му има интерес от него да го размявява като флаг, като знаме. Добре, ама това не се ли принася и към нас, тази дехуманизация? Според мен тук текат по-сложни процеси и като че ли са насочени всички да загубиме смисъла си на държавно определящ етнос български. Както виждате, ромското население масово се ислемизира в България. Масово. Не говорим тук за частични процеси, естествени, които се случват. Може би много скоро лицата, изповядващи ислям, ще станат повече от тези, които изповядват християнство. Християнските ценности, предполагам, че в контекста на теологията, знаете, че онова, което се прави като политика, говоря по отношение на тези половите свободи и не знам си какво, което по улиците се и се превърна в политически инструмент и сексуалните свободи, то противоречи на християнството. И не само на православието. Да, то противоречи на здравото християнство. Съединените щати решиха с федерален закон да разрешат еднополовите бракове.
До сега всеки щат трябваше да решава сам. Сега централно ще бъдат разрешени. Вижте, Съединените щати е държава с много проблеми. Повече отколкото се ги знае средния българ. И това, което мога ви уверя от моите изследвания, които съм правил, че там проблемите от гледна точка на вътрешната сигурност са по-големи, отколкото в България. Така че, дали това е правилно като подход, което направиха, това насилие, защото това е либерален нацизъм, мога да кажа така. Да налагаш едни глупости, откровени глупости, да ги налагаш с закон и с сила върху едно консервативно общество, по-голямата част от които са самите лица, които живеят, които са граждани на Съединените щати, аз смятам, че това рано или късно ще рефлектира и като бумеранг ще се върне в, като проблем в самите Съединените щати. И както сега те не могат да решат расовите проблеми и очевидно онова всички да сме едно и да сме смесени не работи. И както виждате, тези расовата дискриминация и всичко останало е на такива нива в Съединените щати, които са умопомърчаващи. В Европа такива неща не съществуват. А те го правят като политически пример, който трябва да се възприема от всички държави. Една глупост, която трябва да се следва от всички останали, само заради правото на силата. Опасностите за България за следващата година? Аз смятам, че България няма да влезе и тя не е влезла, впрочем. Спомнете си, че Конституционният съд реши този проблем. Естествено, тогава политиците, които управляваха, включително и Борисов, беше адекватен да го прехвърли проблема на Конституционния съд и да се замрази конфликт. Общо опасности за през годината, която идва? Общо опасност е да създадем правителство. Не трябва да създаваме правителство, това, което ви казах и миналата година. Август месец. Август месец. Казахте, преди изборите. До нова година трябва да издържим да нямаме... До пролетта. Сега е до пролетта. До пролетта. Да, до април, май месец нас не ни трябва правителство. Както виждате, с всички проблеми, които носи служебното правителство и служебните герои, които са новите герои на прехода, независимо от всички тези проблеми, скрити и явни, пак ще кажа, по-добрият вариант е да нямаме редовно правителство и България по някакъв начин да се изплъзне от една много лоша хватка, в която е поставена, и да заобиколи едни процеси, които няма да може да отрази. И пожеланието за новата година? Повече надежда да имат българите в, как да кажа, не в цялата държава, но в България има хора, които мислят за нея. Тук не визирам себе си, защото аз нямам публична власт. Аз това, което правя, го правя в лично качество. Но познавам хора, които са отговорни, имат определени ресурси властови и те няма да позволят някои неща да отидат в посока, която е противна на българския национален интерес. Има достатъчно възможности, достатъчно способности и ще бъдат подкрепени до момента, докато тези опасности, които касаят националната несигурност, бъдат преодоляни. Благодаря. Благодаря за днешното участие и за пожеланието. Благодаря. Оптимистично завършихме. Благодаря още веднъж за днешното присъствие. До нови срещи, уважаеми зрители.